Здравейте, скъпи приятели! Това е първият в историята набор от научно-популярни видеоклипове, създадени от един човек на 33 езика. Аз правя всичките ми видеоклипове, използвайки само машинни преводачи, без никаква помощ от други хора. В бъдещето ще ви разкажа за моя метод за изучаване на езици, но сега ще говоря за една завладяваща древня мистерия. Откъде се появяват дървета? Хората започнаха да задават този прост въпрос преди хиляди години, но отговорът на тази древна загадка изненадва дори и днес. Първият и очевидният отговор изглежда много прост. Дърветата растат от семена. Ако искате да отглеждате деб, вземете желъд, засадете го в почвата и ще получите дървото. Но това не е достатъчно. Огромен деб, който може да тежи повече от 10 тона, израства от малък желъд, който тежи няколко грама. Откъде се появява цялата тази маса? Вторият отговор също е прост. Вероятно от земята. Дърво не може да се разхожда и търси храна, може да получи масата си само от земята под него, нали? Наистина не. Водата, разбира се, идва главно от земята, през корените. Но какво да кажем за самата структура на дървото, за по-голямата част от сухата му маса? Дори преди хиляди години древните гърци и римляните разбираха, че ако едно растящо дърво просто дърпа почвата около корените си нагоре, тогава в крайня сметка под това дърво трябва да се появи огромна яма. Когато вие стоите под едно дърво, просто погледнете цялата масивна структура над главата си и си представете, че цялата тази маса идва от земята под краката ви. Това трябва да остави една яма с обем от няколко кубически метра. И все пак земята остава плоска, докато от желъдът, който сте засадили в почвата, дървото просто расте и расте. Изглежда сякаш масата на растящото дърво се появява от нищото. Изглежда сякаш се появява от въздуха. И да, точно това е невероятният отговор на загадката. Дърветата получават основния компонент на тяхната структура от въздуха. Как се случва това? Чрез процес, наречен фотосинтеза. Телата на всички живи същества на нашата планета са изградени от дълги молекули – протеини, въглехидрати, нуклеинови киселини, мазнини и други. Всички те са дълги вериги от въглеродни атоми с прикрепени или вмъкнати атоми на кислород, азот, водород, фосфор и други елементи. Но откъде можете да вземете въглерод да ги направите? От атмосферата, от въглероден диоксид. Растенията, водораслите и цианобактериите хващат молекули на въглеродния диоксид от въздуха, откъсват кислорода от тях, връщат го обратно в атмосферата, за да дишаме и използват въглеродни атоми, така че създават дълги молекули. Например, глюкоза, който се използва за създаване на целулоза, основната молекула на дървесината. Не е ли невероятно? Водата е течност, въглеродният диоксид е газ, и двата са слаби и ефимерни, но когато се комбинират в сложна структура, те могат да станат могъщи дървета. И водата, която дърветата получават от почвата, също идва от въздуха като водна пара, която кондензира и пада на земята като дъжд. И азотът, който е необходим за производството на протеинови молекули, също се взема от въздуха в процес, наречен фиксация на азот, от бактерии, живеещи близо до корените на дърветата. Когато едно дърво расте, въздухът около него се превръща в дърво. Когато дървото изгаря или се разпада, по-голямата част от него се връща обратно във въздуха. И същото важи за всички растения. И ние, хората и животните, изяждаме растения и изграждаме собствените си тела от тях. Така че в края на краища и структурата на нашите собствени тела е изградена от въздуха. Погледнете синьото небе и белите облаци в слънчев ден и си представете, че това е от което основно е изградено тялото ви. Вашите структурни молекули са създадени от въздуха, който виждате како синьото небе. Водата идва от облаците, а слънчева светлина осигурява енергията. От другата страна, когато стоим в старо гробище, където растат много дървета, може да си помислим, че телата на починалите са под земята. Но ние грешим. Кальциевият фосфат, неорганичният материал, който прави костите ни твърди и силни, наистина остава там. Но други сложни структури, от ткани до молекули, се разпадат и се абсорбират отново от растенията, които виждаме около нас. Телата на мъртвите в гробището не са в земята под краката ни. Не, те са се превърнали в клони листа в небето над главите ни.
в известния роман на Станислав Лем има планета наречена Солярис. Единственият жител на която е разумен океан. При учените, които живеят на космическа станция и изучават планетата, идват странни посетители, които изглеждат като познати за тях хора от Земята. Океанът на Солярис може да генерира тези посетители въз основа на информацията, която той събира от мозъка на хората. Това, разбира се, е научна фантастика. Но има и истинска планета, покрита от океан, който може да генерира сложни структури и да ги разтваря обратно в себе си. И тази планета е Земята. Океанът е нашата атмосфера, информацията е нашата ДНК, а структурите са всички ние, живите същества на Земята. Въглеродът на нашата планета циркулира между две състояния – прости молекули на въглероден диоксид, разтворени в атмосферата, и сложни органічні молекули в тялото ни. І този процес продовжава непрекиснато. Дори и сега, когато аз говоря с вас, издишам въглеродния диоксид, който идва от окисляване на въглеродните вериги, който аз получих от храна и който някои растения създадоха преди няколко месеца или години. Част от въглерода, който издишам, беше дори част от собственото ми тяло. Структурните протеини, по различни причини, се разпадат и се използват от моите клетки като гориво, преминавайки в въглероден диоксид. С всяка дума и всяко издишване завършвам цикъла, за който говоря в това видео, и се връщам обратно в атмосферата. Еклисиаст е казал, че всички хора са от преста и всички се връщат в преста. Но ние можем да кажем, че телата ни са от въздуха и се връщат във въздух със всеки дих, който вземаме.